Всички посетители на магазин Метро във Варна се потопиха днес в света на екзотиката, която може да стане част от ежедневието на всеки клиент, предпочел плодовете, предлагани в магазинната мрежа на Метро. Екзотичният бар тук в сърцето на Метро. Намирате се в магазин Метро Варна. Тук сме, за да отпразнуваме 25-годишния юбилей на магазина. I'm feeling here like in a family. I'm feeling this relationship, very close relationship between the customers and our colleagues. It's very visible. They are kissing, hugging everywhere. So it's very clear these 25 years develop a very strong relationship between them and the customers. Често чуваме различни компании да използват думата семейство, но в Метро Варна тя понякога има съвсем буквален смисъл. Преди 25 години, когато започнах в Метро, малкият ми син беше на 2 годинки, а сега е на 27 и от около 4 години работи също в компанията. В момента е на длъжност търговски управител. Аз започнах като сътрудник в Метро Варна. Баща ми също е служител на магазина. От отварянето на магазина той ми предложи Метро като работодател. Започнах на шега за едно лято и вече 4 години продължаваме. Попитахме колегите какво се е променило за тези 25 години. При 25 години пишехме на листи хартия. Сега в момента имаме много дигитални решения, които улесняват процесите и начина на работа. Аз понеже съм тук израснал съм в този магазин и е съвсем различно преди и сега. Промените са страшно големи, които са настъпили от 25 години насам. Започнахме с бели пристилки като медицински сестри, сега сме съвсем други униформи. В момента това, което се случва, връщаме се към първоначалната идея на Метро. Това е ориентираност към клиентите на едро. А как се сработват различните поколения? Мога да кажа, че сме страхотен екип, работим заедно, помагаме се и се получават нещата. Може да имаме опит и какво ли не, но сега както влизат новите неща, за повечето неща в момента аз искам съвети от тях, защото те по-бързо го намират. Помагат ни, да, изцяло в момента е дигитализирана и системата. Помагат ни доста, да. Винаги има взаимопомощ, независимо между старо или младо поколение. Винаги си помагаме. Все пак сме хора. Такъв екип е дар за всеки един менеджер. Не мога да си представя по-добри хора зад гърба си. Кое обаче е най-голямото постижение за Метро Варна за този четвърт век на пазара? Най-големите успехи на магазин Варна през тези 25 години са, че успяваме да градим партньорства с едни от най-големите клиенти в страната, както да развиваме нашия, така и техния бизнес. I think customers are considering Metro a reliable partner, especially for HoReCa business. От първия ден на откриване съм бил тук и продължавам да идвам почти всеки ден. Всеки ден купувам риба от тук. И други работи, но за рибата специално трябва да кажа, че е най-добрата в цяла Варна. Прясна риба, която няма никъде. От 25 години работим с Метро Варна. Сърдечно благодаря на екипа на Метро за доверието, за взаимното доверие. Изключително отзивчиви, винаги са на линия да помогнат. Твърдихме се като по-добрият магазин през времето, като ниво на организация, ниво на висок професионализъм и не случайно новопостъпващи колеги пристигат тук на обучение. А какво си пожелаха екипа и клиентите за бъдещето? Пожелавам на Метро да продължава да се развива с тези темпове, с които го прави сега и още много по 25. Да бъдем все така успешни, все така сдружени като колектив и само успехи. Да сме по-добрият магазин. Да продължава във същия дух, да поддържат и да правят това, което са правили до сега. Пожелавам на всички служители най-вече здраве, на всички клиенти и да продължаваме все така успешно да изкачваме върховете пред нас.